Старият град в Добрич стана арена на историческите събития от Априлското въстание, които оживяха пред публика. Над 100 реконструктори от цялата страна участваха във военно-историческият спектакъл «Българският велик ден 1876 година», който върна публиката към разтърсващите сцени от обявяването на въстанието в Панагюрище, освещаването на знамето и потеглянето на хвърковатата чета, отбраната на революционната столица, клането в Батак и защитата на Перущица. Стотици хора се стекоха да гледат епичните боеве, пресъздадени на арената. Боят е бой. Той се води по план. Той не може да бъде режисиран, защото това не е театър, това не е кино. Това е военно-историческа реконструкция. И той се случва, както е писано свише. Както виждате, всички загиваха без да се жалят, всички се раздаваха. Така че целта ни, както е казал Бенковски, трябва да е постигната вече. Провеждането на историческата възстановка стана възможно и благодарение на подкрепата, оказана от родолюбивото доброжанско семейство Диана и Владимир Боневи от село Белгун, дарители на възстановката. Благодаря ви за това, че ни дадете възможност да направим каквото можем за събуждането на народния дух, за събуждането на паметта, която малко така остана по-страни напоследък, защото живота ни гони. И се надявам, че този ден ще остане във всеки от вас някаква следа. И всеки ще може, когато има трудни моменти, да сравнява своите трудни моменти с моментите на предците си, с живота им и с тяхната борба. И така ще имаме дух. Историческите събития обединиха стотици, с което се доказа, че българите заедно пазят най-ценното си – родовата памет.